Всъщност, коя е най-потърпевшата страна от своята крайно лява и гостоприемна политика спрямо мигрантите? Аз мисля, че без съмнение Швеция. И не е случайно, че Швеция на последните си национални избори зави много надясно. И като той завой не се изразяваше толкова в баланса. Там балансите винаги са тънки. Единия блок надделява. Не толкова това, че десният блок надделя, а че най-силната партия в десния блок се оказа крайно дясната, а не умерено дясната така наречените шведски демократи а, спечелиха изборите, бяха втори, там социалистите винаги са първи, въпросът е в боковото разпределение, но в дясното пространство най-силната партия се оказаха шведски демократи, а не така наречената умерена партия, която членката на НП е една изключително симпатична, така економически либерална, социално също по-скоро леко либерална, дясно-центристка формация. Създаде се една сложна а, сглобка, mm -hmm. в която все пак умерената партия държи правителството, а шведски демократия подкрепят в парламента. Но това показва, че реакцията на гражданите е много тежка. Особено региона около Маумио фактически беше превзет в. А, то не е в буквалния смисъл на думата, защото те там си ги заселваха, но при два мандата социалистическо управление, в което крайната левица имаше важна взятка, тя контролираше мнозинството и то две крайни левици. А в същност някакси счупиха волята на социалистите да провеждат умерена политика и започнаха да, да провеждат крайна. Резултата са територии, в които бандите имат надмощия на целите на реда и територии, в които хора, които изповядват политически ислям, шариатски ислям, общо взето могат да прилагат правилата си, макар естествено това да не е закон. То е точно държава в държавата, така като да. го чувам. Това според мен ще бъде преодоляно, но ще шведското общество по, по всички показатели изглежда много зряло и силно. Аз вярвам, че то ще преодолее този проблем, но това ще е дълъг и сложен процес. Със сигурност. Добре, дошли са толкова много хора. Сигурно стотици хиляди са мигрантите, които са дошли в Европа. Какъв е пътя за тях от тук нататък? Имат ли възможност? То е ясно, че половината ще се интегрират, другите не, но имат ли възможност те да бъдат изпратени обратно от местата, откъдето са дошли? За голяма част от мигрантите, които в момента са на европейска територия, връщането на местата, откъдето са дошли, е напълно нереалистичен план. То може да бъде говорено от различни популисти, но а, това е политическа измама. Естествено, че хора се връщат и постоянно се качват някакви хора на самолети и се връщат, но. А, голямата част, които вече са на, на територията на Европа, не могат да бъдат върнати. Вероятно и за мнозина от тях държавите, които са ги приели, не искат да бъдат върнати. А, проблемът ще продължава. Той ще продължава и с хората, които вече са на територията на европейските държави и с нови вълни, защото Северна Африка и Близки изток са изключително нестабилни. А, все по-бедни поради тази нестабилност. А, а, а субсахарна Африка е под а, огромен натиск, от на, основно на климатичните промени. Там, а, там промяната в климата изтласква населението в а, буквалния смисъл на думата. Така че говорим Прешко. за един проблем, с който ще живеем десетилетия напред, който очевидно не може да се управлява на принцип. Отваряме си границите и нищо ни няма. Но не можем и да си представяме някаква ситуация, в която процентно хората от неевропейски происход в Европа намаляват като част на населението. Няма да е това. Добре, защо на мен ми се струва, че Европа е големия потерпевш и защо други по-близки страни не приемат бежанци на същия принцип, както Европа приема? Тоест да вземем страни, които са... Емирства, арабски страни, хора, които дори имат близка вяра, ако не същата, с бежанците. Защо бежанците не отиват там, а отиват при нас? Е, това са много особени държави. Бързо прекъсване на разговора с Радан Кънев, за да ви напомня, евентуално, ако така много ви харесва това, което ние създаваме тук в студио в студентски град, да цъкнете един абонамент на канала Чефо и една камбанка. Обязателно. По този начин ще ви излизам първи и ще може моята аудитория да расте, съответно и моите не толкова политически, колкото обществени послания. Благодаря ви. Ако погледнеш примерно един малко по-различен пример, Йордания е държава, в която населението, което е предимно от палестински бежанци, е много по-голямо от населението, което има происход от Йордания. Ще излъжа да не кажа две трети, но нещо такова е съотношението. Никога тези палестински бежанци няма получат гражданство. Никога. Те в лагери или живеят? Там? Законите са такива. Една част живеят в. То не може да ги наречем вече лагери. Това са градове, разбира се, по същността си, но да, имат характеристика на лагер. Друга част не живеят така. Живеят а, интегрирани по градовете на държавата, но няма да получат гражданство никога. Не след пет, не след, не, не след пет поколения. Така работи арабския свят. А ти да си Емират, в това е начин, който се наричат хората с гражданство на Обединените Арабски Емирства, преди няколко години ти носеше 75 000 долара годишно безусловен доход, защото си граждани на Емиратите. А дали сега са индексирани с инфлацията, не мога да ти кажа, но е нещо подобно и по тази причина никой никога не става граждани на Емиратите. Там също населението, което не е от техен происход, е много по-голямо, но то не е бежанци, то е трудови мигранти, а, които биват приемани и извозвани на, периодично като отношението към тях, към човешките им трудовите им права е кошмарно. Естествено, всичко това са огромни а, цъкащи бомби за сигурността на тия държави, може би повече отколкото за Европа. Но това са реалностите. По същия начин в а, Ливан а, присъствието на първо палестински, а сега сирийски бежанци най-вероятно надвишава завареното ливанско население, но тук не знам дали, дали го надвишава, не мога да говоря в числа, но е нещо много-много сериозно. Докато сме на вълна, бежанци, няма как да не припомня и това, че последните седмици, месеци, нон-стоп има по някоя друга новина, как са хванати бежанци, я на магистрала Тракия, я на Цариградско шосе, разбит буст, не знам си какво. Според теб има ли нещо умишлено в а, тези новини? Не мислиш ли, че има... Малко... Аз не си падам по конспирации, но... Имайки предвид, че идват и избори, целенасочено да започват да се показват подобни случаи повече, за да се повлияят политическите нагласи на част от населението. Не знам дали по отношение на хванатите на границата или в камион, автобус по пътя, има такъв елемент. Защото това е проблем, който съществува и естествено, че това е новина, която се продава. Сигурен съм обаче, тук няма никаква конспирация, това са обикновени факти, че в медиите, в медийното пространство се свръхинтерпретира, дори бих казал се режисират сблъсъци между българи и иммигранти в София. И казвам не е конспирация, защото това е изключително утвърден модел на правене на политика в България, полукриминално правене на политика, от повече от 15 години, преди бяха винаги ромите. В момента, поради кризата на трудовия пазар от България до Ирландия, <към> повсеместен недостиг на, на работна ръка, Всъщност, ромският проблем, както преди се дефинираше, или циганският проблем, проблема с циганската раждаемост, проблема с циганската престъпност, в България просто няма измеренията, които имаше преди 10 или 15 години. В момента интеграцията на ромите в българското общество, която много, много, много милиони програми, декади. Цветан Цветанов лично беше шеф на декадата на ромското включване и прочие не свършиха, в момента пазара го върши с невероятна скорост. Това е много радващо. Естествено, че е радващо, но по тази причина класическата предизборна дъвка с ромските махали в момента се пренася към мигрантските центрове. Да. Но това е начин да бъдат подхранени националистическите партии предизборно, а националистическите партии, поне в България, винаги, без изключение, са пряко свързани с тъй наречените ни служби за сигурност и съответно тяхното подхранване е част от работата на, да. на част от хората в службите.